Здравейте! Лимоните са жълти, тревата зелена, а небето синьо. Повечето от вас биха се съгласили с мен, но някога питали сте се защо? За да разберем какво е цветът, първо трябва да знаем какво е светлината. Мислете за светлината като вълна. Представете си, че сте на брега на морето по време на буря и в далечината виждате малка лодка попаднала в нея. Това, което ще забележите е, че лодката прави повтарящи се движения нагоре-надолу отново и отново. Тези периодични движения са характеристиката на вълната. Ако използваме хронометър и измерим времето, което отнема на лодката да стигне от най-високата си точка до най-ниската, след това отново до най-високата, да речем, че това отнема 2 секунди, вие току-що измерихте дължина на вълната или ако използваме физичен жаргон, период. Честота на вълната от друга страна е колко периода има вълната за една секунда. В нашия случай, ако един период е 2 секунди, значи честотата на вълната е 0,5 вълни в секунда. Щом светлината е вълна, значи има честота. Честота, която ние наричаме цвят. Цветът с най-ниска честота, който ние виждаме, е червен. Дъгата, например, на която ние всички се радваме, съдържа целият видим спектър. И подредбата на цветовете и не е случайна. От най-ниска към най-висока частота. И това са червен, оранжев, жълт, зелен, син и виолетов. Но какво общо от това с предметите от ежедневието? Тревата винаги се е била зелена. Този лимон е жълт. Защото когато бъде осветено слънцето, например, то отразява жълти цвят. Всички други се поглъщат и превръщат в топлинна енергия. Например, когато през лятото носим черни дрехи и е много топло, защото черният цвят поглъща повечето от цветовете, докато белия отразява повечето от тях. Всъщност, нищо не отразява или поглъща 100% от светлината. Може би, освен черните дупки. Наскоро учените създадоха най-черният черен материал, който поглъща 99,965% от светлината. След като знаем как повечето предмети около нас приемат техния цвят, нека поговорим за това как ние го възприемаме. Човешкото око има три рецептора за цвят, които ние наричаме конуси или колбички. Тези три рецептора са именно син, зелен и червен. Така, когато отразената светлина от тази ябълка достигне до моите очи, рецепторите за червения цвят се стимулират и придават сигнал до мозъка ми, който след това обработва информацията и ми казва това е червен цвят. Но ние не виждаме само тези три цвята. За щастие, трите конуса работят заедно, и комбинацията от тези три цвята образуват всички цветове, които ние виждаме. Но цветът, такъв какъвто го познаваме, не съществува в реалния живот като гравитацията, например. Всъщност, той е просто една илюзия. Цветът се създава в нашия мозък. Можем да измерим дължината на вълната на цветовете, но не можем да измерим или наблюдаваме усещането за тях в твоята глава. Тогава, как знаем, че когато аз и ти гледаме този банан, аз виждам това, което го наричам жълто, а ти виждаш това, което също наричаш жълто. Аз го наричам жълто, ти го наричаш жълто, целият свят го нарича жълто и нямаме проблем с комуникацията. Нима фактът, че някои хора харесват някои цветове повече от други или смятат някои цветове за по-сложни от други, не е доказателство за това, че ние виждаме различно. Майкъл Стивънс предлага интересна теория в своя канал в YouTube VSOS. Нека да речем, че срещнем извънземно от много далеч от Слънчевата система. Което за щастие говори английски, но никога не е и никога няма да може да почувства болка. Мога да обясня на извънземното, че болката се изпраща от болкови рецептори чрез гръбначния мозък до главния мозък. Извънземното може да научи всяка една клетка и път, процеси и химикали, включващи болка. Извънземното може да премине тест по биология за болка и вярва, че болката за нас по принцип е нещо лошо. Но няма значение колко ще научи, извънземното всъщност никога няма да почувства болка. Нашата неспособност да свържем физически феномен с тези чувства, философите наричат обяснителна пропаст. Например, опитайте се да обясните цветовете на човек, който е бил цял живот сляп. Том Едисън е роден сляп и има YouTube канал, в който говори за това. В едно от видеята си той говори за това как различни хора се опитват да опишат цветовете. Синьо, като водата е синя, студа и леда са сини, небето е синьо, но как небето и леда могат да бъдат едно и също нещо? Това е странно за мен.
Със сигурност знаем, че има хора, които виждат цветовете по различен начин. Това са хората с цветна слепота. Далтонизъм, както е познато на повечето хора, което всъщност е точно определен вид слепота. При частичната цветна слепота, един от трите рецептора не възприема съответния цвят. Хората с протонопия виждат света по този начин, а тези с тритонопия, която е най-рядко срещаната, по този начин. Хората с пълна слепота или монохроматизъм виждат само нюанса на сивото. Това нарушение е изключително рядко срещано. Компанията Enchroma създаде очила, които помагат на хората с цветна слепота да виждат всички цветове. Вижте видеото, което Valspar Paint направиха на хора, които виждат цветовете за първи път в живота си. Както и още няколко подобни клипа. Гледайки тези реакции, ме накараха да се замисля и оценявам повече живота около нас. Можем никога да не разберем дали аз и ти мислим различно, дали аз и ти виждаме цветът различно. Но никога няма да спрем да се опитваме и никога няма да спрем да се задаваме този въпрос. Самият факт, че го правим и че мислим за това постоянно, ни различава от животните. Това ни прави хора. Благодаря, че гледате.